А сега, да, то е малко като продължение на темата с лидерите, да поговорим за мечтата, Future of Work. Нека при мен заповяда Елина Желева от Launch Labs София за един визионерски разговор. Елина е основател на Launch Labs, международно студио за бизнес редизайн, което работи по мащабни проекти, свързани с създаването на култура за иновации в компании като Accenture, H&M, ING и много други. Заповядай. Точно се чудих къде те изгубих в периферията. Нека да поканим и участниците в този панел. Венцислава Николова, стратегически партньор в подбор на таланти и управител на агенция за подбор, която работи ексклузивно за Еконт и оглавява екип Център за знание на компанията. Заповядайте. Деница Стоянова, ръководител на отдел човешки ресурси за клъстера Балканите в мултинационалната фармацевтична компания AstraZeneca. Тя има и 18 годишен опит в управлението на хора, координирането на проекти и процеси в различни европейски държави и това много ми хареса в биографията. 9 годишна дъщеря, която пътува заедно с вас, разбирам, на различни международни командировки. И Златина Кошкиева, която е съдружник в HR Consulting Partners и EUMETR Corporate Wellness и подпомага компаниите в създаване и актуализиране на стратегии за управление на хора и култура, подобряване на процесите, създаване и реализиране на лидерски програми и обучения, коучинг, програми и инициативи в областта на благосъстоянието на служителите, подпомагане в областта на подбор на служители, payroll и HR администрация. И имаме още едно място. Каним Петър Торнев, управляващ директор на технологичния център на Accenture в България. Той работи в IT сферата повече от 18 години. Заповядайте. Интересува се и се занимава с трансформация и усъвършенстване на лидерския потенциал и образование в България. Допринася за развитието на стратегии и иновативни решения в облачните технологии, киберсигурността, онлайн търговията, мениджмънта, както и за прилагането на политики, свързани с културното, възрастовото и половото разнообразие в компаниите. Група сте, определено. Много ви благодаря за това, че сте с нас и аз отново се композирам на първи ред, за да си водя записки. Заповядайте. Благодаря ти и най-вече ти благодаря, че представи гостите по такъв изчерпателен начин. Никога нямаше да успея да го направя. Много се радвам, че сме заедно в панела Мечтата Future Work. Отпуснете се, защото това е конференция Beyond Work. Beyond Work значи извън работа, не сме на работа. Аз така го приемам. Освен всичките готини неща, които правят, това послание ми навява техния бранд. А вие в публиката не се отпускайте, намислете си въпроси, защото искаме да ви включим в тази дискусия. Като така към самия край ще предадем микрофона към вас. Сега, в нашия панел ще си говорим за вашата мечта като хора, които се грижат за хората в компаниите, вашата мечта за Future of Work или бъдещето на работната среда. Обаче преди да отидем там, искам да ви върна в миналото. Преди колко години сте започнали работа? 10. 25. Замислих се 19, може би. 20. Добре. 26. Окей. Значи има минало и то е било, надявам се, интересно. Дайте ни един пример. Разкажете ни една история за нещо от миналото, свързано с работното място, с начина, по който се е работил, което в днешната реалност ще звучи може би малко абсурдно, може би малко смешно, може би извън контекст. Имате ли някаква такава история? Не съм ги подготвила за това. Просто ми хрумна, че ако говорим за бъдещето, трябва да говорим и за миналото. Къде сме тръгнали преди няма 10-20 години. Аз мога да разкажа нещо, въпреки че то не е толкова свързано с работата, по-скоро с една моя нагласа, едно мое очакване. Преди около 10 години, когато собственика на Еконт ме покани да стана част от партньорите на Еконт и да започна да работя с Еконт, тогава той ми казва: ела и директно ставаш от университетската скамейка, ставаш ръководител на няколко екипа, имаш си собствена компания, започваш да управляваш. Първата ми мисъл беше:
леле, Чарли бе, човек! Това в главата ми бяха едни много недобре изглеждащи хора, които просто стоят на един лаптоп и правят ето това. След това ходих на няколко обучения, срещнах се с много хора и днес като влязох тук и като ви видях всички вас, всички нас и не погледнах и си казах, леле Венцислава, колко грешно си мисляла, защото я ги погледни тия момичета и момчета дори, колко са красиви, млади и страхотни. И това е нещото, което наистина днес си помислих, че тогава много съм се била объркала, много хубав избор, страхотно е да си HR. Аз мога да допълня една история от първата ми командировка в чужбина. Сега си спомних всъщност, бяха забравила. Беше в Милано и си спомням, влизам в една огромна зала, на която трябваше да се обсъждат ценностите. Харта на почтеността. И бях абсолютно шокирана, когато видях, че в тази зала имаше може би 3 дами. Това беше в банкова компания. И идвах от държава, в която все още имаше много дами в ръководството, вече имаше много дами в ръководството на компанията, но в някои държави банкирането беше мъжка професия до съвсем скоро. И помня тази зала пълна само с господа в тъмни костюми. Това е нещо, което от миналото вярвам, че много се е променило в последствие. С целият фокус върху diversity. Поне се говори, че трябва да се промени. Тогава дори не се говориш. Да, така е. Добре, супер. Това беше нормалното тогава. Беше нормално, така е. Аз си спомням един нелепи прозрачни фолия, които се слагаха на една машина, която се казваше Шрайп проектор. И трябваше да рисуваме на нея, защото правихме презентации и беше много странно. После ги трупаш в едни кутии, тези слайдове и сега си представям, че ако го разкажа някой ден на моите деца, това ще ме гледат доста странно. Добре, мерси, че ни върна към времето на Шрайп проекторите. Аз ги помня от университета със сигурност. Петър, ти имаш ли история? Аз имам страшно много абсурдни истории. Една само може да разсмеем публиката. Аз обаче ще го обърна в другата посока. По-скоро ще ви разкажа история за това аз как започнах за първи път сериозна работа и как за първи път срещнах лидер, който е бил на 25, може би по това време, дама, която беше толкова широко скроена, че всъщност е решила да даде шанс на някакви хора. Отивам аз на интервю, тотално се провалям и тя ми казва, няма да ти дам работата. И аз казах, как така няма да ми дадете работата. Иначе бях доста, може би, арогантен в този момент, но тя каза, не, няма да ти дам работа, защото трябва да се подобриш английски език. Аз казах, окей. И тя ми каза следното нещо, обади ми се след 3 месеца и ми каза точна дата и час, в която да се обадя. Тръгвайки си аз от среща, си казах, да, ще се обаждам аз след 3 месеца. Но прибирайки се вкъщи, разказах ви го това на майка ми. Тя ми каза, да, ще ти се обадиш след 3 месеца и очевидно сега трябва да работиш върху английския си. Аз се обадих след 3 месеца. Като си мислих да се обадя в точния час, тя ми каза, аз ти казах да ми се обадиш примерно в 2:15 и ми се обаждаш в 2:30. Това означава, че тази жена си е записала какво трябва да се случи и го е очаквала. Аз така получих работа в интерес на истината. Но това за мен беше първият сблъсък с човек, който има визия за това какво иска да постигне в бъдеще и очевидно по някакъв начин е видяла нещо в мен тогава, което е накарала и тя това ми каза, аз исках да проверя ти дали ще направиш това, което аз очаквам от теб да направиш, също би ли поел всички неща, които бих искал да ти дам в бъдеще. Аз работих с нея в следващите 7 години, няколко пъти ми го е правила този сценарий в интерес на истината, така че по-скоро тази история искам да кажа, защото има хора, които връзки с предния панел, лидери, които имат визия от самото начало за следващите може би 10 плюс години. Да. Аз започнах работа преди 20 години и първия ми лидер, който имаше визия, но имаше и пепелник с цигара
в офиса и това си спомням, когато започнах работа беше нормално да се пуши, освен шрайб проекторите беше нормално да се пуши, но един от така по-старите ми шефове пак в това начало, един французин, който проповядваше принципа на демократюр, което е нещо средно между демокрация и диктатура, казваше, че когато искахме примерно да си тръгнем вече в 7 часа вечерта, кажем, как работната седмица не е свършила, тя е 70 часа. И така, това беше началото, което аз си спомням преди точно 20 на години. Сега, нека да си поговорим за бъдещето. Върнахме се към цигарите, лидерите с визия или без визия, шрайб проекторите, мъжете в залата, доминиращи и така нататък. Но нека да си поговорим за бъдещето на работната среда. Като искам за момент да ги разграничим мечтата и бъдещето на работната среда. Тоест да кажем и на нас, и на публиката какви са тези тенденции, технологии, теми, които дори в момента или тепърва ще променят работната ни среда. За какво мислите, т.е. какво ще е бъдещето? Нарисувайте ни. Не знам на коя страна да гледам. Мисля, че от двете страни ще получи интересен отговор, но хайде дамите от тая страна ме гледат по-настойчиво. Давайте. Сигурно ти гледаш по-настойчиво. Както кажеш, Злати. Давай. Добре, споделям аз мечтата. А сега, като си мечтая за бъдещето, си го мечтая много гъвкаво бъдеще. Не мечтата. Разкажи ни за бъдещето. За бъдещето. За мен е гъвкаво бъдеще. За мен дава много възможност, много свобода, много доверие. Между другото го споменаха в предишния панел. Тоест работодателите трябва да гласуват доверие на служителите да работят така, както намерят за добре. Тоест откъде работиш, по колко време, дали е с непълен работен ден, дали работиш за глобална роля от България или от друга държава, дали ползваш хибриден офис, дали работиш от вкъщи само. Тоест много гъвкаво си представям в бъдеще. Добре. Факт е, че вече благодарение на COVID вече го има, т.е. моята мечта започва да се сбъдва. Мисля, че COVID така провокира доста, забърза някои тенденции, които бяха вече започнали и много ме радва това, защото мисля, че иначе от към дигитализация изоставахме в нашата държава, но все още има неща, които не са дошли към нашия регион. Примерно това, което в Нордик държавите се случва с 4-дневна работна седмица, това е моята мечта. Аз работя така много дни седмично, но бих искала аз да съм човека, който да избира кои да са дните, в които съм на работа официално и кога да полагам повече усилия. И съм убедена, че води до повече продуктивност. Добре. Дени подкара разговора все пак в мечтата. Аз исках да си поговорим повече за тенденции и технологии, които променят или ще променят средата. Така че може да поемем в посоката на Дени и после ще се върнем към това. Тенденция или мечта? Давай за мечтата. Просто Дени подкара в тая посока и трябва да... Аз мечтая как ще ходя на срещи като служител в такива в 3D, някаква холограма. Ще ходя на срещи и все пак обаче ще ги виждам от време на време на живо тези хора. Сигурно, за да правим заедно някакви CSR активности или пък все пак да направим някаква активност заедно като тип динамика на екипа или обучение или някакъв workshop. Или пък когато работим по проекти в началото, като правим дизайна на нещото, което трябва да измайсторим, измислим, решим, да сме заедно и после вече само холограми. И си представям, че мога да работя тук един проект, там един проект и ако искам да науча нещо ново, отивам в компанията на Петър за проект, за част от проект. И свършвам си работата и после отивам в компанията на Ели и пак свършвам частта от проекта и после си оставам където съм си. И обаче съм се обогатил.
Всъщност твоята холограма ходи по чуждите офиси. Да, като цветарка. Петър, приемаш ли холограмата на Злати във вашия офис и... Ами аз се приемам, той има такава професия, контрактор и истината е, че можеш да избираш където искаш да работиш. Аз искам да върна малко по-назад. За мен тук последните години много силно се говори как благодарение на COVID изведнъж компаниите прогледнали, почнали да си говорят с служителите на ти, започнали да обръщат повече внимание на служителите си. Ако COVID е била причината да го направим, то ситуацията е много тежка според мен като цяло. Преди миналото година имах разговор с HR директор, който ми беше казал, ние отскоро си говорим с служителите на ти. Аз казах, окей, чудесно, аз не знам въобще тогава тези служители защо искат да работят за вас като цяло. Така че това не ми е мечта. По-скоро ми се иска да поговорим за това как се променя средата в момента и какво се случва, защото тук има вита една несигурност сега какво ще се случи. Преди 3-4 години беше RPA процесите, ще дойдат, ще изядат роботи, ще се появят, ще се случи света, ще се приключи. Но истината е, че бъдещето върви в посока на да бъдем по-ефективни, да бъдем по някакъв начин по-рационални, да намерим новите умения, които биха били силните умения в момента, като креативност, емоционална интелигентност, разрешаването на проблеми, процеси и умения, които не са толкова лесно автоматизирани на практика, и това е човешкия мозък. Той е неограничен, така че това е нещо, в което трябва хората да се адаптират. И тук идва момента, средата може да се променя, тя се движи по няколко тангенти в момента. Имаме ситуация на геопроблеми, това предизвиква някакви огромни промени. Имаме ситуации на кризи. Банкова криза съвсем скоро, енергийна криза, климатични промени и т.н. Всичките тези неща водят до факта да използваме някакви технологии, които провокират иновациите. Добре, обаче ние не трябва да се адаптираме като хора към това нещо и ще дам един такъв пример. Когато Хенри Форд, прочутия Хенри Форд, въвежда поточната линия. Хенри Форд на Форд. Да. Въвежда поточната линия и тогава настъпва тази паника, че света свършва, работата приключи, какво ще правим с хората. Но това, което той прави, ето отново визионер, който е гледал доста по-напред, намалява работното време от 9 на 8 часа и в продължение на няколко години дига заплатите двойно, защото прави по-тесни специалисти. Тоест това е нещо, което ние трябва да търсим. Това е моята мечта, да спрем да се страхуваме от промяната, а да почнем да използвам добрата българска дума, to embrace the change. Това е моята мечта. Някакси не можем да бъдем вторачни, че понеже има някаква промяна, тя сега ще не спре. Ако ние не се адаптираме, окей, няма да сме релевантни на това, което се случва и ще излезем от там, където сме тръгнали. Така че това е, което аз искам да виждам в очите на хората, звездички за това, че искат да се променят, искат да учат, искат да напредват. Добре, това е тема, която със сигурност ще засегнем, така наречения constant gap, нали? Защото ти като човек винаги има нещо ново, което да учиш, да му станеш добър в нещо и се появява нещо ново. Това със сигурност трябва да го засегнем като тема, защото е част от бъдещето на работната среда и ми е интересно как мислите да го адресирате. Слава Богу, аз днес само задавам въпросите. Няма нужда аз да имам отговор на тези трудни въпроси, но супер тема. Да те чуем и тебе, Венци. Да, аз си мислех за тенденциите, обаче те несъмнено са свързани и с мечтата ни, защото ние като компания имаме една мечта и тя е да живеем в едно богато, добре уредено общество от свободни хора. И като казваме богато, това означава богато на възможности. Хората да виждат възможностите в това да се обучиш на нещо ново, да отидеш в друга компания, да бъдеш контрактор. Добре уредено в смисъла на това, че казваме свобода, но не казваме свободия. Ясно ти е къде са границите на тази свобода и какво трябва да се случи.
Също така за нас свободните хора предполага се, че те изискват свободна среда. За каква свободна среда говорим, ако не точно за това, което до сега си казахме, за хора, които имат възможността, избора да научават нови неща, да избират нови проекти, да се местят от място на място и за разлика от Хенри Форд и тогава тясната специализация, сега по-скоро залагаме на по-широка специализация в няколко области, която обаче пък е полезна в много места. Да, това е за мечтата. По-скоро си представям наистина така бъдещето на работното място, хора и условия, които предполагат, че сме свободни да избираме какво правим, кога го правим, къде го правим, като обаче си спазваме обещанието да доставяме резултата, за който сме се договорили. Добре, свобода не е свободия, гъвкавост, може би е това, което стои зад твоите думи, чухме го няколко пъти, обаче идват и новите технологии и нови знания. Сега, как балансираме, т.е. как създаваме условия хората да имат тази ултрагъвкавост, за която мисля всички по различен начин мечтаете, как създаваме хора, които са ултракреативни и могат да колаборират лесно в различни среди. Това, което ние в LaunchLabs наричаме с красивата българска дума co-creation, да могат да co-creatват. И да, на последно място, как балансираме всичко това, как търсим отговорност, как успяваме да сме успешна компания при всички тия условия. Към вас, дами, и после към вас. Търсим отговор на въпроса как постигаме мечтата. Баланс ми е много любима дума на мен там. Баланс го търсим навсякъде, по всяко време, и в личен план, и в професионален. Аз се присъединявам към теб, защото според мен балансът ще дойде, когато нямаме страх от новите технологии, а ги интегрираме с оглед да имаме повече време за по-важните неща. Тогава вече ще има повече време за креативност, повече време за стратегия, за колаборация, за нови идеи. Абсолютно съм съгласна, че новите технологии не би следвало да плашат, по-скоро да ни провокират да мислим и действаме по по-различен начин. ChatGPT е очевидно най-яркото проявление сега, така че дъщеря ми го нарича умникът. Мамо, попитай ChatGPT как да превърнем това изречение в подбудително. В случай от онзи ден, домашно за 3-ти клас. Умникът знае всичко. За секунди го казва. Същия този ChatGPT, ако бъде интегриран в работните процеси, спестява много време и води до повече продуктивност за служителите, защото могат да насочат усилията по по-различен начин. Да добавят стойност, всъщност повече. Да не говорим, че силно се надявам пак към мечтата, че тези нови пък тенденции ще ни дадат на нас повече време за хубавите неща в живота, повече свободно време, повече възможност да балансираме по-добре в личен план също. Така си го представям аз как. Може би повече комуникация, защото хората сега, дъщеря ви е 3-ти клас, тях не ги е страх от тия неща, но повечето хора, както стана ясно и в предишния панел, се чувстват най-малкото застрашени от новите технологии и ако не застрашени, то със сигурност къде да намерят това време, в което да се научат на тях и да ги интегрират в ежедневието си. Тоест, доколкото разбирам отговора на как е, повече комуникация, че това освобождава време за хубавите неща. И повече проактивно любопитство към новите технологии. Това според мен трябва да е факт вече не само за младите хора, за абсолютно всички служители. Моята мечта, аз не съм контрактор, само да ви кажа. Си работя като редови служител в компания, която се е сдружила с вашите компании, за да си обменяме хора, ма не на контракторска база, а когато имаме подходящи проекти заедно, където ви трябва експертиза от моята компания, на мен ми трябва експертиза от вашата компания, от вашата компания, заедно формираме един екип, измисляме го това нещо. И така, според мен, ще дойде креативността и по този начин. Защото когато сме се супер много капсулирали в нашата си компания, аз не искам да съм контрактор, искам да си остана в моята компания. Когато сме се капсулирали и сме се заляли с работа до тук, нали, ние трудно можем да генерираме тази креативност, защото не може да погледнем навън. И така бихме могли да гледаме навън
да се инспирираме и да трупаме нови знания. И според мен това е супер лесно за изпълнение. Как? Формират се задачи, тип основни инициативи, които трябва да се постигнат под формата на проекти. Тези проекти, като всеки един проект, се раздобавят на дейности, търси се определен скилсет. Чрез Artificial Intelligence се вижда кои са подходящите хора. На мен, ако съм подходящ, ми излиза на екрана: хей, Златина, знаеш ли, че тук има 4-5 интересни проекта с конкретни задачи, за който твой скилсет е интересен, или пък си индикирала вече, че искаш да придобиеш нещо ново. И аз си казвам: ей, супер! И гледам го тази задача и пише: добре, трябва да инвестираш, измислям си 70 часа за период от 3 месеца, такъв е проекта и такъв е проекта. Искаш ли? Искам! Защото аз в моето работно време, примерно, работя на 60% работно време, а тези 40 са ми за онези неща, дето искам да ги правя. И според мен това е супер лесно да стане. Добре, аз мисля, че от предишния панел даже вече имат основата в една от компаниите НИК, имат основата на този персонален асистент, работещ с AI. Вие какво мислите? Аз не мога да избягам от себе си и ще кажа така. Първо, от никой друг не зависи, освен от нас самите, да се променяме. Тази химера с някой да ти даде нещо, за да можеш ти да го свършиш. Окей, ние като компании, като работодатели сме длъжни да предоставим равни условия за всички. Тоест, условията трябва да имаш еднакъв старт. Но там нататък зависи единствено и само от тебе. Не мога аз да ходя да те ръчкам непрекъснато, ти да се развиваш. Ако ти искаш, може да се развиваш, както и вие споменахте. В крайна сметка ти си избираш в какви области искаш да се развиваш спрямо стратегията на компанията, визията на компанията и започваш там. Но основното нещо е да преследваш тази цел и да продължаваш да го правиш без някакъв страх от тази посока. Мен винаги много ме е плашило това, като се почне и ги слушаш и по новини и хората мрънкат: никой не ми дава работа. Окей, вероятно и никой няма да ти даде работа, ако продължаваш по този начин. Така че затова някакси аз не мога да избягам от себе си и затова по принцип провокацията винаги, която е в нашата компания, е между менеджмента и останалите ни колеги, е точно в тази посока. Едните бутат менеджмента бута останалите и по този начин получаваме една много добра симбиоза, защото ние нямаме изразена иерархия, колкото да сме огромна компания, както ти знаеш. При нас иерархията е сведена до абсолютния минимум, всеки комуникира с всеки по всяка една тема и ако искаш някакъв съвет, го получаваш веднага, но винаги провокацията в това, че всяка една развитието ти в компанията зависи единствено само от тебе. И това с времето филтрира хората ли? Т.е. тия, които не има това ДНК-то, просто компанията естествено ги изхвърля. Това ли е? Да, или те сами се изхвърлят. Даже някой път няма нужда компанията да ги изхвърлят. Ти в един момент просто ставаш нерелевантен на това, което се случва и съответно ти сам виждаш, че нямаш никакво полезно действие от тук нататък. Освен да намериш някаква друга работа, евентуално, която да седиш и да чакаш. Добре, Венци, много дай ни 2-3 това, което каза. Да, абсолютно и при нас е по много сходен начин, защото ние също сме по-скоро матрична структура, която в момента даже отново променяме към people-oriented структура, ама говоря тук вече за клиентите, т.е. бизнес структурата. И много подобно на това, което Петър каза, при нас също, заради липсата на среден мениджмънт и заради това, че сме изключително резултатно ориентирани, хората се самофилтрират и самоселектират и е изобщо един много органичен процес, който се случва. И за това даже, това си говорихме с Велина, когато ме покани, ние нямаме всъщност HR директор или HR екип, защото няма нужда да имаме такъв. Понеже хората са ориентирани към това сами да се развиват, сами да търсят своите увеличения, както на знания, така и на възнаграждения, така и на това, което правят, да търсят новото нещо. И друго, което е изключително специфично и отговаря на въпроса как ще постигнем нашата мечта да живеем в едно общество с свободни хора, е модела на работа, който имаме. Ние буквално искаме да изкореним отношенията работодател-служител, не използваме дори самите думи работодател и служител, защото прощавайте, ама служител какво означава? Служа на някой, на кого служа?
И това автоматично те поставя в едни условия на неравенство и от нашия речник думата служител е изкоренена и това са хора. Ние сме хора. Другото, което е изключително специфично за нас е, че има хора като мен в компанията, които са си вътрешни предприемачи. Тоест предприемачи със собствена фирма, от която се очаква краен резултат в края на месеца, 3-месечието, годината и тогава им се плаща. И когато ти нямаш един сигурен доход, защото кодекса на труда е винаги в твоя полза и те задължава, тогава си гониш резултатите на цената на всичко. И това всъщност подпомага и дава условията хората да растат сами, да се самофилтрират, самоселектират и да остават тези, които наистина ги е грижа и служат, ама на каузата, не на нещо друго. Добре, харесвам и предприемачи, и хора, които служат, но на каузата. Мисля, че доста добре подлагаме на следващия панел, който ще си говори за well-being, защото просто който много ми се иска да задам, но ни свършва времето, как в една такава среда на предприемачи и на амбициозни хора се грижиш за well-being, защото тогава драйва да успееш може много да те дисбалансира. Но този въпрос го запазвам само в случай, че няма въпроси от публиката. Предпочитам вие да вземете микрофона и да провокирате този прекрасен панел с въпрос от публиката. На нас прожекторите ни светят в очите и не виждаме гората от ръце. Защото я няма. Няма ли я? Не мога да повярвам. Тогава си задавам моя въпрос, хора. Well-being с две думи. Как го пазим в бъдещето на работното място? Айде за разнообразие ще почна от тук. Много, много кратко, защото сме извън времето. Баланс. Трябва да се създаде условията за баланс, така че хората да не правят компромис между личния си живот и работното място и точно затова ги има тези гъвкави модели на работа. Работиш и никой не би трябвало да те следи колко часа си направил определено нещо, при условие, че си го направил в определения срок, в който си работил. Така че за мен това е начинът, по който можеш да позиш, да дадеш свободата да имаш този баланс. При нас well-being се изразява във всеки един touchpoint, отново с българските думи, в пътеката на човека в Еконт. Тоест още от момента, в който ти си помислиш, че можеш да кандидатстваш там, през интервю, започване на работа, обучение, дори и приключването на работата, във всяка една точка има различни методи, политики, техники, инструменти, които използваме за well-being-а, но обобщено това, което е най-важно, е да накараме човека да се чувства специален. Както за клиентите, така и за хората. Мисля, че това е нещото, което всеки човек изконно иска от всичко. Мерси. Вие, Дави? Ако търсим рецепта на well-being, аз си представям едната съставка като свобода, съгласен съм тук, т.е. да имаш възможност да избираш кога, как, откъде, да имаш гъвкавост, да ти се гласува доверие. От друга страна, да изграждаме, според мен това е много, много ключово, да изграждаме лидери и управленци в компанията, които проявяват емпатия и ги е грижа за хората по много автентичен начин, а не изкуствено, както си говорихме в предишния панел. И в допълнение на това, което ти каза, Дени, ние вече 4 години в YouMeter се занимаваме с well-being. Според мен, освен свобода, умението да слагаш граници на себе си и дисциплината да ги спазваш тези граници, които са си поставени. Добре, с пожелание да спазвате границите и да влезете плавно в бъдещето на работната среда. Мерси. И напускаме тази сцена, за да освободим за следващия чудесен панел. Мерси.